Изключително съм щастлив, че за поредна година успяваме да организираме събитието Кариера и бизнес по университет 2026. Бизнеса и университета са заедно в нашия бизнес университет, който дава възможност на нашите студенти да се развиват в своята професионална кариера по-нататък, като студенти и да видим всички тези възможности, които са. Здравейте! Преди години аз бях на вашето място и започнах стаж в Евроинс, за да мога днес да превърна в професия специалността, която завърших в университет. Горда и щастлива съм, че работя в компания, която има близо 30 годишна история и продължава да подава ръка на младите хора и да превръща в специалисти в най-различни области много студенти. Възползвайте се от възможността, която имате днес да се срещнете с топ работодателите на България. Заповядайте на щанда на Евроинс, където освен, че ще си говорим за възможностите, които предлага една застрахователна компания, сме ви подготвили и много интересни и забавни неща. Поздравления на студентския съвет, на ръководството на университет, на кариера и бизнес на университет за чудесното събитие. Благодаря ви! Специални поздравления и благодарности към екипа на Евроинс за ползотворното сътрудничество, което имаме с тях. Наистина благодарности за това, че подкрепят младите хора в нашия университет.